така отгоре на кайта. Мерси, драго ми е. Драго ми и на мене, Цвети, приятно. Цвети. Здравейте, колеги. Мога да го държа дълго време. След колко време почва? Как да ви кажа, защото ние софиянци и всички наоколо сме едни щастливци, тъй като това може би е един от най-добрите спотове, да не кажа най-добрия спот в Европа въобще. Нали, освен това, разбира се, Финландия и всякакви такива екзотики, но на 20 минути от столицата буквално никъде това не е възможно в Европа. Вие самият обикаляте целия свят, за да се насладите на подобни изживявания. Кои дестинации са най-подходящи за сноукайтинга и сноускинга и какви са необходимите качества, физически качества, с които трябва да разполага един скиор? Малко ще се повторя, но след като открих Витоша, повече не ми се ходи по всякакви Алпи, защото съм бил там на няколко курорта, но наистина условията отстъпват на Витошите, тъй като Витоша е, как да ви кажа, отделен вулкан и всички ветрове, буквално от всяка посока, влизат с много хубава скорост, много качествени ветрове, а пък и самата Витоша, горе цялата е така достатъчно релефна, но не толкова, че да не може да се кара с много кайт. Извинявайте, че гледам кайта, но наистина условията са доста сериозни. В момента и всъщност с колко квадратен кайт трябва да започнем да тренираме, за да можем да постигнем по-добри резултати? Буквално може да се започне с всякакъв кайт. В случая в момента моя кайт е доста екстремален. Той е тройка, 3 квадратни метра, което е много малък размер. Но все пак днеска условията са такива, че се налага такъв кайт, докато много често тук при нас на Витоша си духа съвсем така умерено и може да се използват буквално едва ли не кайт от всякакъв размер. Просто най-хубавите месеци са февруари, март, април и тогава времето е много по-хубаво и съответно може да се кара с огромно удоволствие. Когато свалите ските, вие сядате пред компютъра, защото сте софтуерен инженер. Как успявате да съчетавате всичко? Става ли ви време? И принципно свикнали всички софтуерни инженери са малко по-кротки, така ли е, или сте си една общност тук? Това е работата, че последно време забелязвам все повече и повече кайтисти, които са програмисти, и то така сериозни програмисти. И така че представата за програмист вече е човек с нали, така по-заоблени форми на тялото, някак си вече не се връзва. Всички разбраха, че спортовете са нашата същност. А семейството ви как реагира, когато им кажете: отивам в планината, не ме чакайте, щастието е тук? Семейството ми е, всичките са бивши или настоящи спортисти. Примерно дъщеря ми е републикански шампион и в национален отбор попадал първа ракета, така че сина ми е програмист и кайтист и канкьор и скиор и каквото се сетите, така че просто сме спортно семейство. Всички знаят за моята кайтмания, всички могат да карат кайт също така, но не са, как да ви кажа, не са толкова, има други любими спортове. А лятото, предполагам, вълните идват на Лятото, не преспите. Да, лятото, Господи Боже мой. Нашето Черноморие е прекрасно, от Крапец до Бургас. Когато няма вятър на нашето Черноморие, най-добрите спотове на Турция и Гърция сме там и наистина, може би в това отношение България е рая на земята. Съвсем наскоро се прибра приятел от Кейптаун, каза, че за някои неща Кейптаун е много хубав. Това е столицата на вятъра въобще, световната столица на вятъра.
Но в други отношения, да речем Гьокча, да, Лимнос и други дестинации превъзхождат самия Кейптаун, така че последно време даже и не пътувам, защото просто съм изучил всичко наоколо и знам къде, кога мога да карам наистина в фантастични условия. Сега обаче тук сме в бяла снежна приказка с невероятен вятър, за това ви пускам да се отдалечите, за да може да литате, ние ще го заснемем. Добре. Температури е едно невероятно място, за да може да караме сноукайт и всеки, който иска, може да се научи. Това от мен аз се скривам, за да може да видим Рама Нолев как ще полети с неговия скайт. Добре, аз потеглям натам и заминавам. Айде.